спи. Здравейте хора, аз съм Маняка ПВП, Антони Кукучев с мен и днес ще снимаме клип на Ratchet & Clank All for One. Така. Ще го спра на пауза, когато почнем вече играта, защото тук малко има едно нещо, което не че не бил се гледа, просто отнема време. И хора, връщаме се отново и сега да започваме. Че виж ли са, можеш да се виж? Кристиан, само да ви кажа, Ratchet, аз съм Clank. Чакай, знаеш какво да се прави тук? Не знам, превъртял съм. Чакай малко. Какво? Хора, само да ви кажа, проблема на това е, че аз имам на демо. Нямам я цялата, но не знам. Аз и на FF16 ми е демо, само в FF15 ми е оригиналната. Имам и още някои оригинални игра, но просто аз не ги играя често. Да, разбрахме. The latest attack from the diabolical doctor couldn't have come at a worse time. Currently, the entire Polaris Defense Force is off on a field trip to the single and Една част с скейтборда или какво беше много мотив. Дай мен. Виж го нашия. Кой човек? То се фана за мене. Мичи се фана за мене. Не съм. Да. Не съм. Да. Не. Да. Не. Ще го спра на пауза. Хора, съжалявам, имаш така малко спор. Добре, давай напред. Аре, идвай го тук. И обичам да разрушавам. Аз мразя да разрушавам. Няма да разрушавам повече, тъпо е. Няма кефи. Това е загуба на време. И какво ще се купиш с тия болото? Я ми обясни. Ами, не, че на по-напред може да си купим оръжие. Забравих, че това са болните. Какво се смееш толкова, е? Стане ми смешно. Тимур, ти знаеш ли за какво се смея? Знам. Няма го спомена през Няма да го спомена през витрите и дори да искате. Сорка, ама живот. Сорка, морка. Бабарка. Лайнорка. Добре, да извинете. Приятели ми понякога се спуска. Така да се нарече. Не, го правиш, бе! Абе, не искам да убия. Бомбите ще ме убият. О, той е много гадно. Чакай. Не! Аз! И най-после. И Кристиан може да разрушаваме. Ей, чудовище я дърпай. Комедия! Ти. И чуйте нека нещо ти. Какво правиш? Удари ли са, бе? Боже! Само Боже повтаряш. Боже, газа ми реши. Опа. Сорка, хора. Кристиан се изпуска. Ами ти сякаш не се изпускаш. Опа! Безизвестно. Чакай. Опа! О, ес! Влизаме! Това е любимата ми част. И на мен. Всъщност това ми е втората любима. Що? Защото она е с... Не, да, всъщност тази ми е първата, една по-напред и тя ми е втората. Хора, ако играете тази игра, и това е много готинко. О, да, тук. Хора, само да ви кажа, че
след една седмица ще си купувам GTA 5 и ще снимам на нея. Аз си поръчах Call of Duty Modern Warfare 3 и би трябвало скоро да ми дойде след... не знам с колко дни има и аз ще почна да снимам на нея. Когато ми дойде GTA 5, аз ще снимам, обещавам ви, това ще ми е първият клип. В смисъл, откакто я имам. И на мен ще ми е първият клип и при мен очаквайте Call of Duty също. Човек, изчакам аз да се изкажа. Добре, сора. Спокойно, аз проблем. Ние двамата управляваме. Ой, I have located as a group. We are almost there. almost there. Almost there. Умирай! На мен това ми е втората любима част. Айде, кръчим! Ай, Кристиане, върви от тук, е! Да, взе, ти се върви. Да. Аз като се превърнеш с него. Опа! Опа! Юху! Уи! Бум! Ще ми се тая част, ако да не свършва. И аз. Тук да няма пак бомби да ме убият. This is an interesting development. It appears that strange, unidentified robots have teleported into city limits. I'm no expert, but they don't appear to belong to Dr. Nefarious. Ако сте чули нещо, това беше Кристиан. Аз нищо не съм казал. Ми казвам нещо, ще шипнишко, но може да са те чули откъде. Да може да не съм чули. Хора с малко изпускани. Това е комедия. Ще умра. Не! Мраз! Умирай! Умирай, бе! Това не умира! Това не умира! Къде беше до сега? And thank you for taking part in Friendship Oh. Firepower. Are you ready to get certified? Since this is just a recording, Хора, току-що скупихме оръжие. Бам! Това е на Кристиан първото оръжие. Това сваля. Leave your weapon. Okay, safety precautions, disclaimers, warnings, yada yada yada. Aha! Okay, step one. Fire! Господи, след това... Умрете, бе, Аз задържам. умрете, телекия. Impressive shooting, citizens. You mastered the same technique Кодър I дориш, employed бе, when I паляк. played with Dr. Палячо, кудър дориш, бе. Аз знаеш, че ще бия една палка. Ще бие на палка и... Палка. One thing that surprised me when I Кристиане, first became a hero палка, значи was how тупалка, much иначе you за can палка. enjoy getting shot. If your Не. target refuses to stand still, try locking onto them with your weapon. После ще кажа нещо, което не трябва да се спомена. Хора, не ви трябва да знаете защо. If you're not me, Listen to me. chances are you'll need assistance from time to time. Try firing your combustors at once to Вижте, deliver ма, a super Стив. blast. Помагай малко, чакай и ти стреляй. Ама не на това, на къде стрелям аз? Къде беше до сега? Хора, това е от пародията на Емил Конрад, правя мусака с силвито. И само това, и това ми се върти в главата. Правя мусака, Сега, човек. И също така, къде беше до сега? Къде беше до сега? Той, Кристиан е голям комедиан. Знам. Къде беше до сега? Не стига, бе. Иди. Иди. Умри, бе. Тикия. Чакай, аз умрях ли, бе? Да. О! Съживи съм. Къде беше до сега? Ammunition acquired. Навсякъде съм. Nice. More ammo. Абе, бърпай там. Just what the technician ordered. Има някой. The Groot has just been sighted making its way towards the Luminopolis power plant. And it Били, looks like the чакай да го unidentified купиш. robots are following. They must be here towards the Groot. Но е половина малко. Since enough money is done. Маняк! Стали го така на. Стой, надали, че ще избухне.
И ко? О, какво дай! Heroes have acquired some new firepower. You think they'll be able to ambush the Zagroot? Къде беше до сега? Never you taught me anything. It's Ами, аз ще умра скоро. to the key ingredient Аз съм на 2 живота. full of engine. Умирайте, бе. Окей. Маняка биш с патрони, пък ти ще трябва да по-напред. Ого, това ще ни даде много такива. This will come in handy. Добре, аз си оправих малко живота. И давай сега да стреляме. Давай, стреляй къде да стрелям. Давай сега и другото. Ако искаш, може да се задържиш също стреля. О! А, не! Опа! Опа, приятел! Умирай, фара, бе. То, чакай малко са... Чакай да го чакаме да спре да стреля. Давай сега. Браво, бил. Чай са хил, чай са съжаля, че мен нищо ма уби. Не! Но съм тъп. Поне се съживя. Ето ме! И тук има жу. This one's mine. Get ready, Racket. This way. Седи, I am ready. не ще се тръгване. Добре. Let's meet Колко време стана клипа? 12 Lord минути, окей. Garblack about the mysterious robots tracking the Zagroot. Minister Garblack, any ideas as to who owns these robots? Еми, аз толкова май мисля да го правя. Ай, поне до края ще се опитам, пък ако не се качи, ако не успея да се качи. Какво? Oh, thank you, Minister Garblack. Perhaps I could acquire some nanotech. Добре. Гледай да се съживи, защото аз трябва. Аз съживих. Чай, че има един тук дета би. Дай, стреля го сега. Не. О! We got ammo here. Тук има една бомба. Да. Умря ли? Пак умрях. Не знам. Chances these guys are not. А, пък аз нямам животи. И да умреш, се съживиш. Да, знам. Защо пак не взех патрони? Шит! Дай спи го. Бегай, само теб те цепат. Аз единия го убих. Дай са втория. Давай. Уау! Тук са го направили сигурно по-бавно, за да е по-готино. Ако искаш, задържай. Аз обичам да не искам. Чакай. По-ми е така удобно. Аз нямам повече патрони. Ти го унищожи. Окей. Ти имаш 99 патрона, аз имам 12. Ами, Не трябва... съзнаваш това. Вече имаш 10. Не, защото аз... Карай. Perhaps we can make use of those fusion turrets. И хора, може би това ще е края на клипа. И абонирайте се за мен, също както за Антони. И до виждане, лайквайте клиповете ми. Ако сте го харесали, моля да дайте палец нагоре, той вече го каза. Най-вече моля ви много да се абонирате, защото имам 4 абоната, не знаем защо. И до виждане. Чао!